Здравейте! Искам да споделя една новина. Тази новина е интересна, защото касае нашето здраве. Ние живеем в информационен век и информация ни залива от всякъде и понякога даже ни идва в повече. Но възможност да получаваме обективна информация, касаеща нашето здравословно състояние, да я получаваме бързо, да я получаваме лесно и на време, доскоро не съществуваше. Когато сме неразположени, измерваме телесна температура, измерваме кръвно налягане, измерваме пулс, това, което можем да направим в къщи, на базата на получената информация правим някакви заключения и вземаме съответните мерки. Но тази информация е твърде недостатъчна. И сега ето я новината. Представям ви един нов, уникален уред от много по-висок клас, с който може да бъде оценявано здравословното състояние на целия организъм. Този уред се нарича Viprofes и той е едно истинско бижу на съвременните високи технологии. Този уред оценява функционалното и енергийно състояние на 17 органи и системи, като информацията за това се получава в петобална система от 1 до 5. Петицата означава състояние на отлично здраве, а единицата означава определено болест за съответния орган или система. По този начин се оценяват сърцето, сърдечно-съдова система, гръбначен стълб и то в 3 точки на врата, в кръста и лумбалната област, бял дроб, бронхи, черен дроб, щитовидна жлеза, стомах, задстомашна жлеза, дебело черво, простата при мъжете, матка и маточни тръби при жените, имунната система като цяло. Хубавото е, че тази информация може да се записва, тази информация може да се препраща по електронна поща и по този начин ние можем да създадем една богата база данни за здравословното ни състояние във времето. Какви са съществените проблеми, които решава този уред? Той много бързо и лесно ни дава много богата информация за общото ни състояние в момента, показва къде са слабите звена, показва до каква степен се изчерпан енергийния ресурс и по-точно на кои органи и системи. Удобството е, че това може да се направи в къщи, може да се направи извън къщи, може да се направи в автомобила за хората, които много често са в движение, може да се направи в офис. Чрез неколкократни измервания по резултатите, този уред може да покаже, да прояви тенденции. Той показва зараждането или съществуването на някакъв проблем в орган или система в човешкото тяло, преди още да има симптоми за това, и това е знак да се обърнем за консултация към лекар. Тоест, това е нашия бодигард. Нещо много важно, на основата на резултатите, чрез софтуерна програма към този уред, получаваме препоръки за това как да повлияем позитивно, да подобрим състоянието си. За кого е предназначен този уред? Той е толкова лек за употреба, толкова универсален, че той е предназначен за всички хора. Той е предназначен за семейството, за измерване състоянието, оценка състоянието на децата, които много динамично променят от здрави към болни и обратно, за здрави хора в активна възраст, за хора, които се занимават с спорт, да могат да преценят, да оценят въздействието на интензивността и продължителността на натоварванията, с които правят тренировките. Той е много полезен за хора, които имат хронични заболявания. Той е също ценен за хора, които се възстановяват след тежки операции или след тежки заболявания, да се проследи процеса на възстановяване. Много хора биха искали да знаят какво е тяхното здравословно състояние. И ето сега има тази възможност. Този уред може да бъде закупен самостоятелно. Този уред може да бъде закупен и като част от една по-сериозна програма, която включва и други продукти
и също един богат информационен блог, и която е предназначена за стартирането на самостоятелен бизнес. Ако тази информация, която чувате в момента, представлява интерес за вас, споделете в социалните мрежи. Оставете вашия коментар. Потърсете ни на нашия сайт. За тези, които са в София, ако искате да направите такъв тест и да получите повече информация, обадете се на телефон 0888 216 335. Аз съм Николета Бойчинова. За всички, които се обадят през месец септември, този тест ще бъде безплатен. А сега ви оставям с пожелание да бъдете здрави, като се грижите за вашето здраве.